Добре дошли на традиционното изложение на Международна асоциация Каракачанско куче, което се прави заедно съвместно в партньорство с Аграрен университет Пловдив. На изложението се очаква да дойдат повече от 100 кучета от цялата страна. Акцента тая година на изложбата ще бъде презентирането на работни кучета, които се използват за охрана на стада, селскостопански животни в участъци в райони с висока концентрация на едри хищници, вълци и мечки. Срещаме сериозен проблем напоследък. Зачестиха случаите на отровени кучета. Недобросъвестни хора хвърлят отровни примамки с цел да отровят вълци и чакали, които нанасят щети върху стадата им. Голяма е загубата за съвестните фермери, които отглеждат каракачанските си кучета по предназначение и когато те изпълняват своите си задължения в планината, намират отровните примамки, ядат от тях и буквално за минути кучетата са мъртви. Това са метални шипове от района на Якоруда, които се поставят на врата на кучето с една единствена цел – да предпазват слабото място, именно гърлото на кучето от охапването от вълци. Шиповете са достатъчно масивни и тежки и едно опитно работно куче знае как да ги използва в схватката си. Не само го предпазват, но той го ползва и като оръжие, с което натиска противника си и му нанася поражение в областта на главата или в лицевата част. Специфичните тия дрънкалки, които правят впечатление по този модел шипове, са характерни за района на Якоруда. Питали сме старите овчари защо ги поставят тези метални елементи. Чувате металния звук. Според овчарите в района, вълка като хищник се асоциира щракането на метала с заключването на металните челюсти на капаните и поради тая причина, като чуе този неестествен за него звук, той бяга. Така че това е един вид допълнително е бонус в защитата на кучето от едрия хищник. Име на кучето? Моля? Име на кучето? Арес. Те знаят цената на хляба. Те знаят цената на схватката с дивото. И въпреки това те оцеляват. Реално изпълняващи изконната си функция, именно кучета пазачи на стада. Развъдник Караборун, ферма Златно руно, Елин Пелински овце, като също са представители на породата, развъдник Мировяне. Той трябваше да влезне в това. Извикам поименно, за да се ориентира. Няма дърдо. Няма лошо, аз не мога. Развъдник Шибилов, Дона, Митра, куче Атила на Светлана Геннадиева, Айра на Цветелина Никол, Аякс на Димитър Андреев. Нашата каракачанка. Това е най-така
атрактив за младите, за малките зрители клас, защото деца се радват на деца, както се казва. Така че това са съвсем малки бебета. Виждате, пък първите са съвсем малки. Те са на развъдник Шибил от Ница. С титуляр Йордан Станкев, един от най-колоритните ни наши членове. Почна ли да излизат? 3 месеца и половина мина. Давай, я запиша ти. Пускам, тя няма нужда да чака такова. Няма проблем, да, не го притеснявайте. Да, сестра. Маленькая. У меня знаешь, какая боевая? Я там беше най-древничката. Маленькая. Сега,